Професор Петканова, вие сте известна не само като, може би, най-добрата изследователка на българската средновековна литература, но и като човек с 50 годишен стаж пред аудитория. Аз уважавам аудиторията, пред която се явявам. Ето, студентите отначало между като мен... коректив, да. Да, между мен и тях отначало нямаше голяма разлика. Аз започнах да преподавам още като аспирантка. Бях 23-24 годишна, а те бяха 19-20 годишни. Разликата не беше между мен и тях голяма. И въпреки всичко се вълнувах, защото, казвам си, сега асистентка се явява пред тях. Все пак някакъв авторитет. Стъпало по-високо от тях. Аз трябва да им се представя добре и уважавам аудиторията. Не, че са малки, че няма да ме разберат грешката, че не са достатъчно образовани, защото първи курс или втори курс. Не съм мислила винаги така. Аз съм уважавала аудиторията, макар и тези съвсем млади студенти. А това е много важно. По-късно вече, когато разликата между тях и мен стана голяма, да речем 70 годишна съм, 75 годишна съм, а те са 19-20 годишни, тогава пък друга нагласа имаше момент. Студентите да не се почувстват пренебрегнати, ако аз така говоря не много прецизно, прибързано. Може да кажа, тя дойде да си изпее урока. Тогава друга нагласа, пак уважение към аудиторията. И към себе си, разбира се. Защото винаги съм искала пред моята аудитория да се представям в приличен вид. Човек максимума никога не може да постигне, но в приличен вид. И при говоренето, и при облеклото. И затова се вълнувам, когато трябва да се явя пред аудитория. Каква е вашата следваща цел? Набелязали ли сте си? Аз реших, че вече е време да не преподавам. Достатъчно съм преподавала, да дам път на младите и ако има часове законоруване, да ги дадат на млади. И наистина от юни тази година престанах да преподавам. Заедно с това си казах, преставам и с научно-изследователската работа. Това не мога да си го представя. 2 месеца през лятото не се занимавах с писане. Но от септември нещо ми стана. Казвам, аз не съм аз. Аз как ще живея без научно-изследователската работа? За нея предел няма. И въпреки, че казах, че се отказвам, почнах да пиша нова книжка. А как се казва тя, ако не е тайна? Искам да напиша една научно-популярна книжка за презвитер Козма. А той е един от най-оригиналните, най-интересните български писатели. Да, той безспорно е блестящ като стилист. Не само като стилист, той дава за богомилството пръв данни, защото неговата творба е ранната антибогомилска творба. При това домашна, от родината на богомилството. И е най-богата от към данни. Да, макар че въпреки хулителният тон, тя дава исторически извор информация. Е много богата. Въпреки субективизма му, защото той се заема с задачата да отрича богомилството. Просто да громи, даже можем да кажем. И тази задача да отрича, да изобличава, той е субективен и е краен на места. Но фактите, които дават, все пак се остават. И като исторически извор е първостепенен. И заедно с това като литературно-полемическо произведение. И с това си казвам, нека да има една научно-популярна книжка по любознателните ученици и учители да има откъде да прочитат. Не, че не е писано за Козма, напротив, много е писано, но в по-строги научни публикации, които са вече и библиографска рядкост. И аз даже не се заемам да сложа етикет на Козма или пък на богомилството, защото е имало крайности.
понякога го обявяват него едва ли не само като консервативен, но и като реакционен, защото се бори срещу едно народно масово движение. Да, ама това народно масово движение си има също своите слабости, има своите крайности. Козма се бори от гледащето на морала, на християнските норми, и той се стреми да постигне единство в обществото, защото богомилството разслоява обществото, разединява хората. И той от една по-висша цел, нали, се стреми. Тук също може много да се спори, дали е по-висша цел или той служи на канона. На канона, но и на държавата, и на единството, на народа. Но на моралата. В науката има крайности при оценката и на богомилството, и на Козма. Да. Трябва да се следват фактите и да се зачитат тези факти. Да не ги тълкуваме от наши гледащи. Естествено. От съвременно гледаще. Или пък само от ортодоксално гледаще. Или само от гледаще на абсолютната свобода. А вижте, когато човек се привърже към някаква идея, той започва да подбира фактите. А науката не трябва да подбира фактите, а да се съобразява с всички факти и да ги преценява логически, а не от гледащето на една, да речем, партия или на една секта или на конкретен исторически момент, който иска нещо, нали? Но то влиза в противоречие пък с онова, което е преди векове. Често слушаме по телевизията, пък и четем, че Кирил и Методий са създали кирилицата и за илюстрация са посочени кирилските букви. И това не е точно. Просто ние трябва да поднасяме на зрителя и на читателя една автентична информация. Известно е, отдавна е установено, че Кирил и Методий са създали глаголицата. А глаголицата има съвсем друга графика. Хората, които следват история, които следват българска филология, те са добре осведомени. Защото ние не само разглеждаме литературните творби, в които има и субективизъм, ние ги съпоставяме с други исторически факти, от хроники, от пътеписи и прочие, и търсим истината. Науката е за това, да търси истината и да разпространява тази истина. Относно глаголицата е писано много и е безспорно, че двамата брати са създали глаголицата. Учениците на Кирил и Методий идват в България с глаголицата. Житието на Методий, което най-вероятно е писано в България, е писано от начало на глаголица. Има данни за това. Черноризец Храбър защищава глаголицата. По-късно се защищава кирилицата, когато ние вече имаме кирилицата. Но самият Храбър е писал на глаголица. Освен това, в македонските предели до късно време се задържа глаголицата, което показва, че Климент е разпространявал глаголицата. Има много факти за това. По-труден е въпроса кога се появява кирилицата, защо се появява кирилицата и кой е евентуално нейният автор. И по тези въпроси до сега няма още абсолютно решение. Преобладаващото мнение е, че кирилицата се появява 20-30 години след глаголицата и то на българска земя. Така че тя е българската азбука. Тя е повлияна от глаголицата, но по графика е свързана главно с гръцкото писмо. Само онези знаци, които са за типични славянски звукове, те са заети или с някои промени от глаголицата, или са ново създадени, но пак по образец на глаголицата. Така че глаголицата
има своето значение, дори за възникване на кирилицата. Но кирилицата общо взето, като графика, е друго писмо и свързана главно с гръцката азбука, и то с заглавното гръцко писмо, унциалното гръцко писмо.